Трети клип. Аре не се излагай повече. Без 10, само да ти кажа. Да приключваме и да вървим. Да, трябва 5 минути да го разпочне. 5 и 20 минути караш вече. Айде, давай го насам. Аз да не мислиш, че не искам. Не иска ли да дойде, бе? Не ще ли? Как не ще, бе? Ти не мога въобще го караш тогава. Ще не си се научил да го шофираш. Как няма, да ще няма разбира. Не ще да си часа, бе. Ще се върти чак на обратно, но не ще насам да дойда. Еми не изправи го, значи много му даваш. То е това да владееш да го шофираш. Тук влезеш с газ. Айде, върви. Трябваше да ти дам и това да снимаш колко са е смелял. Пораженията ли? А? Има пораженията. Ми, ще видим като го донесеш. Ай, че ми омръзна, бе. Има ли поражения, бе? Ей, браво! Айде, вади му батерията и я си варим. Още ли ще въртим, бе? Още ли ще въртим? Мен ми писна да снимам вече. Само да я преместа напред, че явно, че центърната ще избяга с нея или това. Той става неуправляемо.
Видя го, че ти не е работа учиш. А и излезна малко вятър. Това тогава си го има това. И според мен това също е проблем. Ветера ли? За